Тук ги има опциите пред Съркан. Едната, разбира се, да търси директен удар, другата да търси подаване към свой съотборник, заложи на първото и предизвика на места на Анатолий Господинов. И той с отличен контрол се отличи в случая. Диего Рапосо към Съркан Юсейн. Той е в наказателното поле, встрани от вратата. Превъзходно развита акция за Крумовград, която обаче, за съжаление, е на Атанас Рибарски. Един много хубаво подаване на Диего Рапосо, позициониране от страна на Александър Георгиев. Владко Друбаров с глава, Вячеслав Велев. Удар от Съркан, много добро изпълнение, след което зада ножица и покрай вратата. Топката се разминава с попадение му и засада. Каню Син има я засадата. Тя на нас Комилев и като контрол. Изстрел сега на Матеос Енрике, блокиран. Мартин Ачков. Сам между трима футболисти в синьо, Мартин Ачков получава подкрепа от Давид Суарес. Все пак центрием в наказателното поле, възможно за Крумовград. И Рафаел Фуртадо открива резултата в 34-та минута, след като поредно нападение по десния фланг на крумовградчани се оказва успешен. Попадение за футболиста с номер 9 и ето, че тима от Крумовград. 34-та минута, 1-0 за Крумовград. Смачкан бе във въздуха Деян Лозев. Струва ми се нещо непълно логично, след като Съркан Юсейн срещу Любомир Василев в 71-та минута. Съркан Юсейн, 3-0 за Крумовград. Тук някъде шансовете на Ботев Враца се изпаряват, а Крумовград ще запише нови 3 точки в своя актив. Хладнокръвно изпълнение от футболистът с номер 10, който в крайна сметка открива голата си сметка в този сезон. Абсолютно никакви шансове за младия страж на Ботев Враца. И от тук нататък отбора на Крумовград може да търси единствено и само позитивно развитие в своята игра. Но да видим този път късо изпълнение. Ангел Ляско с центриране към далечния край на наказателното поле. Димитър Илиев не играе с топката. Тя попадна на пътя на Жулиен Ламино. Вместо това Крумовград контратакува. Матеус срещу Ангел Ляско. Йоан Зи е готов за помощната защита. Съркан Юсейн с добро движение. Топката именно към Съркан Юсейн. Шанс за Крумовград. Резултатът е открит. В началото на 23-та минута гостите излизат напред благодарение на своя играч с номер 10 и една много добре изградена контратака. След като за пореден път защитата на Локомотив Пловдив бе хваната неподготвена, играчите на Атанас Рибарски най-накрая успяват да се възползват. Още веднъж тук лошото поемане от Жулиен Ломи. Топката бе отнета от Момчил Цветанов. Стигна до Матеус. Двама играчи бяха срещу него, но Йоан Зи тук не проследи движението на Съркан Юсейн. Матеус пусна точното подаване.